Буква П за петел. Пясък, пчела и портокал. Вие сещате ли се за други думи с буква П? Аз ще я направя от пластелин. Ето, още една дума с буква П. Пластелин. Хайде да направим буква П от пластелин, докато си мислим за други думи, започващи с нея. Аз се сетих за палачо. Палячото е човек, който прави смешки. Може това да е професията му, като работи в цирка, а може и просто да обича да е смешен за хората и приятелите около себе си. Буква П. Буква П е готова. Хайде да я напишем и с маркера. Имаме две дълги черти, които са свързани с една хоризонтална отгоре. Буква П. Буква П за. Предметите, които трябва да открием в пакета са гал. Папагал. И руда. Папагал и пеперуда за буква П. Това са две много пъстри животни. Какво значи пъстри? Това значи, че са с много хубави и ярки цветове и е много лесно да ги забележим в природата. Ето го красивия папагал. А сега да намерим и една пеперуда. Пеперуда и папагал за буква П. Готово!